Ако някой иска, ето ги. Един приятел изпрати разни филмови техники, които са канал да изхвърля. Съветски техники. Така, да започнем от, може би, най-интересното, така като гледам. Зенит. Да, има ли филм в него? Не мисля, че да има. Браво, субектив е читав, че даже май се скачаща блендова, да, се скачаща блендова. Браво, бе! За пръв път виждам Зенит, хем да и с селенов светломер, хем да и с скачаща бленда. Не значи, че съм виждал всички Зенити. Се отваря. Някой, ако иска Зенит, може да го получи съвсем безплатно.